Първото комбо, което искам да покажа е с хабакири, като показвам и хабакири за цена и специално призовем Саджи от дека. От тук ще трибютнем Саджи и ще му кажем ефект да ни добави Мицуруги Спел Трап, ще ни добави ритуал и от тук ще използваме ритуал, втория ефект да специално призовем от ръка, като трибютваме Косунаги и Арамаса и специално призовем хабакири. От тук използваме ефект на Косунаги като чен 1 да таргетнем ритуал и да си го добавим в ръка и чейн 2 на Арамаса да си добавим едно Мицуруги чудовище. Добавяме си Фуцу и ритуала ни се връща в ръка. От тук използваме вече първият ефект да специално призовем от дек, като използваме хабакири като трибют. Специално призоваваме Муракумо и от тук използваме ефект на хабакири да си добавим Мицуруги Мирър и да го специално призовем. От тук ще използваме Mirror, за да трибютнем Муракумо и да специално призовем Фуцу. На Resolve ще кажем ефект на Муракумо, да си добавим Prayers и да го специално призовем. От тук ще използваме хабакири и Муракумо, за да направим Exis на номер 38 или на номер 90, зависимо от това какво ще играете. Номер 38 прави Spell Negate, номер 90 прави Monster Negate. В повече случаи аз предпочитам 90, тъй като той, освен че е Monster Negate, и детачва когато иска да негейтне. На Resolve ще използваме ефект на Prayers, да трибютнем Фуцу и да си добавим едно Мицуруги от малките. И да специално призовем, няма значение кое е Мицуруги чудовище, важното е да го призовем, за да имаме тяло на полето. И от тук ще кажем ефект на Фуцу, да си добавим Omni Negate и да го специално призовем. След това ще нормално призовем картата, която си бяхме добавили от Prayers. Използваме двете като линк материал, за да направим Маскарена. И общо взето на полето имаме Маскарена, Фуцу, Omni Negate и Monster Negate. Второто комбо отново е с хабакири. Използваме ефекта трибютваме Саджи и използваме ефект на Саджи, само че вместо ритуал си добавяме Prayers, използваме ефект на Prayers, трибютваме хабакири и си добавяме Арамаса, специално призваваме Саджи. От тук ще използваме ефект на хабакири, да си добавим ритуал, нормално призваваме Арамаса и си добавяме Косунаги. Използваме двете карти като Exis Summon за гранита. Детачваме един материал и си добавяме Нибиро. От тук ще използвам ефект на ритуал, като специално призова от ръка, като използвам Sword Knight и Косунаги. От тук ще кажа ефект на Косунаги като чейн 1 и Sword Knight като чейн 2, за да го специално призова. И си добавя ритуал в ръка. От тук ще използвам ефект на ритуал, да специално призова Фуцу от дека. И на Resolve ще кажа ефект на Косунаги, да си добавя Mirror и да го специално призова. След това използваме Mirror, трибютваме Фуцу и специално призоваваме хабакири. На Resolve използваме ефект на Фуцу, да се добавим Omni Negate и го специално призоваваме. Използваме Exisa и Sword Knight, за да направим Маскарена. И след това използваме хабакири и Муракумо, за да може да направим Monster Negate. И общо взето си имаме абсолютно същия борд, само че имаме едно Нибиро. Третото комбо е с Арамаса, нормално го призоваваме и използваме ефект да си добавим хабакири.
И от тук използваме ефект на хабакери да специално призовем Саджи. Използваме ефект на Саджи, добавяме си Prayers, трибютваме хабакери, като използваме двата ефекта, да си добавим Муракумо и да специално призовем Саджи от гроба, като платим 800 жизнени точки. От тук на Resolve ще използваме ефект на хабакери, да си добавим ритуал. Като цяло използваме двете чудовища, които са на полето, за да направим Exi Summon и да си добавим Нибиро. И след това няма смисъл да продължа да ви обяснявам едно и също, като в миналите комбота. Другото комбо е с Pre-Preparation, като му кажем ефект, да си добавим Mirror и хабакери. Обзето, ако имате Mirror в ръката, имате Pre-Preparation, това е много голям брик, така че внимавайте. Използваме ефект на хабакери, специално призваваме Саджи, трибютваме Саджи и си добавяме ритуал. До тук използваме ритуал, като му кажем втория ефект, трибютваме Арамаса и Кусунаги и казваме Chain 1 Кусунаги, добавяме си ритуал, Chain 2 да си добавим Фуцу. Сега не е чак толкова нещо необичайно, съвсем стандартно комбо. От тук трибютваме, като използвам първи ефект, специално призваваме Муракумо, трибютваме хабакери, ефект на хабакери, добавяме си Prayers и го специално призваваме. След това казвам ефект на Mirror, да трибют на Муракумо и да специално призова Фуцу. На Resolve казвам ефект на Муракумо, да си добавя Omni Negate и също така да го специално призова. На Resolve ще кажа ефект на Prayers, като трибют на Фуцу и си добавя едно от малките Мицуруги чудовища, плати 800 и специално призова едно от другите малки Мицуруги чудовища. От тук казвам ефект на Фуцу, добавям си Магатама и го специално призовавам. От тук използваме двете чудовища, Муракумо и хабакери, за да можем да специално призовем номер 90. Нормално призваваме и вече тук идва различния плей, как бихте го играли. Накрая много зависи дали ще си добавите Prayers или Магатама, тъй като в зависимост от това, кое си добавите, може да играете по различни начини. Примерно, ако си добавите Магатама, може да използвате Арамаса и другата карта, която си добавили, за да може да направите Маскарена и да си имате поп с Маскарена, или може да си добавите Prayers и да направите Exis и да си добавите Нибиро, примерно. И след това да използвате Exisa и Фуцу, за да може да направите Маскарена. И така сетвате Prayers и Omni Negate и на Draw фазата да активирате ефект на Prayers, да специално призовете Фуцу. Като цяло, освен да си добавите Нибиро, просто вместо Маскарена може да направите Багуска и да гледате опонента как се опитва да мине покрай Багуската. Според мен с Магатама е една идея по-сейф, тъй като ако опонента има беле или някой бестиал, много лесно може да мине покрай единия негейт, просто защото решавате да имате Маскарена и да имате Нибиро. Буквално за едно Нибиро не знам дали се заслужава толкова, но
Вие се преценявате, затова съм ви дал тези два избора, които може да направите, зависимост от това какво мислите. Та, ако клипа ви е харесал, може да харесате, да се абонирате и също така може да кажете на кой дек искате да направя комбота, да ви обясня като цяло какво представлява дека.